Здравей, така започва моето изкачване към активния вулкан Ел Фуего. Тръгваме от Антигуа, старата столица на Гватемала, и се насочваме към неактивния вулкан Акатенанго. Наистина трябва добре да сте подготвени, вземете си термобузи, много вода и храна, защото трекинга е между 5 и 6 часа. Наистина климата се променя всеки път, като се изкачвате, но наистина гледките, чувството, преживяването е веднъж. Пожелавам го на всеки. Е много, много красиво, много интересна самата растителност, природа и величието на планините, на вулканите е нещо невероятно. Акатенанго е близо 4000 метра, бейскампа ни е на 3600, там преспиваме, но наистина трябва да сте добре подготвени, защото и облечени, защото е доста студено. Също така трябва да имате много добро оборудване и обувки, но всяка една гледка, всеки един момент си заслужаваше и го пожелавам на всеки. Наистина е величествено и всеки път, като се изкачваш малко по-нагоре и гледаш великата красота на природата, е уникално чувство. Ерупцията е на всеки 15-20 минути и наистина горе по някой път има хора, които не успяват да го видят, според зависи от климата, защото е много променлив, както виждате, има много вятър. Тук сме на Акатенанго и ние имахме много голям късмет, защото наистина успяхме да видим нещо величествено и на мен ми беше мечта на живо да го видиш. Това нещо е уникално. Пожелавам го на всеки. Също така събуждането и виждайки как се събужда целият свят, изгрева на слънцето, са моменти, които са уникални.